Здравейте! Здравейте! Разкажете ни малко повече за себе си. Казвам се Янка Тоцева и имам 20 годишен опит като университетски преподавател в Шуменския университет и в някои други български университети. Освен това съм била гост-преподавател в университети в Европа. Основно се занимавам с интеркултурно образование, интеркултурна комуникация, образование на малцинства и виртуална комуникация. А в момента в Младежка фондация Арете каква е вашата длъжност? В Младежка фондация Арете аз ще бъда ръководител на програмата Образователен и информационен център, която ще се занимава с разширяване на възможностите студенти роми да получават по-добри шансове за продължаване на образованието си. Ние ще се опитаме да ги подкрепяме, да разширяваме техния кръгозор по посока възможности за стипендии, контакти, подкрепа от университетите, от техни колеги. С какво ви привлече Младежка фондация Арете? Аз съм един от основателите, така да се каже, или по-скоро най-старите съмишленици на идеята за подкрепа на образователната кариера на млади роми, тъй като работя в тази област повече от 10 години. И това, което Младежка фондация Арете прави, е това, което по други пътища и по други начини сме се опитвали да правим преди това. Разкажете ни в личен план с какво обичате да се занимавате през свободното време? Имате ли хобита? Нямам много свободно време, но тогава, когато имам, чета книги. Също така обичам да отглеждам стайни цветя и градински, но в момента само стайни. Обичам фотографията, обичам да пътешествам и да правя снимки на местата, които съм видяла. Благодаря ви за интервюто и успех! Благодаря!